Здравейте хора, това няма да е като тези видеа, които правя. Ще бъде Daily Vlog. Знам, че е малко късно за Daily Vlog. Ето го часа, да всъщност е 8 без 4. И сестра ми сега ляга да спи. Толкова странно. На 3 години и сега ляга да спи. Така. Продължаваме. Това е маркер. Да, виждате, това е маркер. Ето тук ще напиша нещо. Ето тук ще напиша нещо. Нещо. Не, що? Хе-хо, бърнах. Мръсен прозорец. Тук съм драскал нещо. Тук има кутия. Кутия. Изненада, никога не съм очаквал такова нещо. И много ми се иска да си имам харем, каквото ми трябва, вери чоба зелен. А ти си приказвай, нареждай, няма проблем. Знам, че тайно си мечтаеш ти да си като мен. Хубаво юме, си даже ерген. Кажи къде? Долу на спирката. Кутия пърнестайни, майци земи, майци земи, Каква ще ти се пате изненада, майци земи, майци земи. Случайно имам моя топка с автограф от мен. Не казвайте на него, но топката не е много качествена. Също малко изпокъсна, но е доста здрава. Гледам моето видео. Със слушалки съм. Можете да го чуете. Не можете. Имам една важна новина. Че много обичам да пия вода. Може да ви се стори странно. Взимам Хари Потър и даровете на смъртта. Отгоре слабна серна барсона, после кутията панастан и после дезодоранта Сатара 8. Слагам телефона на дезодоранта и екстра. Не толкова, трябва ми статив. Ако сте добри, ще можете да отидете долу в описанието. Не, долу в коментарите. Да коментирате дали ще им поделите статив. Чао! Не, мисля, страшно ми е нужен статив. Или селфи пръчка. Селфи пръчка като Емил Конрад. Емил Конрад. Така, искам да ви съобщя нещо за едно видео в YouTube. Видеото се казва Най-дългата змия е мъртва, ще ви изкара къл. Това видео съдържа, виждаш края на змията и то камерата отива напред, чак към главата и тя змията уж е умряла. Това ще ви изкара къл. Не се възи.
ще ви изкара казвам. Това беше от мен и това беше от мен.